Битие, 14 глава. В дните на Синарския цар Амарфал, Еласарския цар Ериох, Еламския цар Одолугомор и Голуимския цар Тидал, тези царе отвориха война против Содомския цар Вера, Гоморския цар Барса, Адманския цар Сенав, Цегоимския цар Самобор и царя Навала, която е Сигор. Всички те се събраха в Сидимската долина, където е Солено море. 12 години те бяха в подчинение на Ходоломогомор, а в 13-та възстанаха. В 14-та година дойдоха Ходоломогомор и царете, които бяха с него, и поразиха Рафаимите в Аштарот Карнаим, Зузимите в Хам, Емимите в Савей Кириатаим и Хорейците в хълмистата земя Сеир до Ел Паран, който е при пустинята. А като се върнаха, дойдоха в Ен Мишнат, който е Кадеш, и поразиха цялата страна на маликчаните, както и аморейците, които живееха в Асасон Тамар. Тогава Содомският цар, Гоморският цар, Адманският цар, Цебоимският цар и царят Навала, която е Сигор, излязоха и се сражаваха с тях в Сидимската долина против Еламския цар Ходоломогомор, Гоимския цар Тидал, Синарския цар Амарфал и Елисарския цар Ариох, четирима царе против петимата. А Садимската долина беше пълна с смолни кладенци. И царете на Содом и Гомор, като бягаха, паднаха в тях, а останалите избягаха в планината. И победителите затигнаха всички имот на Содом и Гомор и всичката им храна и си отидоха. Взеха и Аврамовия племенник Лот, който живееше в Содом, заедно с имота му и си отидоха. А един от избавителите се дойде и извести това на еврея на Аврам, който живееше тогава пред Аврамата на Амореица Мамре, брат на Ишкол и брат на Анер, които бяха Аврамови съюзници. Като чу Аврам, че сродникът му бил пленен, изведе своите 318 обучени мъже, родени в неговия дом, и преследва неприятелите до Дан. А през нощта, като се разделиха той и слугите му, нападнаха ги, да ги поразиха и преследваха до Хова, която е на север от Дамаск. И възвърна всичкия имот, върна и сродника си Лот с неговия имот, както и жените и людите. Когато се връщаше Аврам от поражението на Ходоломогомор и на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в Савейската долина, която е Царската долина. Тогава и Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, казвайки: Благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, Създател на небето и на земята. Благословен и Всевишният Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Аврам му даде десятък от всичко. А Содомският цар рече на Аврам: Дай ми човеците, а имота задържа за себе си. Но Аврам каза на Содомския цар: Аз дигнах ръката си пред Господа, Всевишния Бог, Създател на небето и на земята, и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, ни конец, ни ремък за обуща, да не би да кажеш: Аз обогатих Аврам, приемам само това, което изядоха момците и дела на мъжете, които тръгнаха с мене, Анер, Ешкол и Мамре. Те нека вземат своя дял.